Google Cloud Security. Google Cloud Security. Okay. Няколко думи за мене. Казвам се Георги Терзиев. Java експерт. Отскоро. А, да. Това беше много добре. Благодаря. Прекалено егоистично беше от моя страна. Нали? Виждате само мен. Окей, казвам няколко думи за мене. Java експерт, Google Cloud архитект отскоро. Работя в EPAM, занимавам се с Java от доста време. Това е общи линии за мене. Днешната тема ще бъде за Google Cloud Security. Щях да ви питам за английския, но първо ще благодаря на моите учителки по български. Продължаваме на български, ако нямате някакви специални забележки. Катя, благодаря. Ще го приемеме като урок по български. Така. Google Cloud и Security. Това ни е агендата. За мен в днешния, как да кажа, в днешното време, където взаимозаменяемо немски, български, английски думи, агенда означава какво ще разказваме. Съжалявам, но по някой път е много по-лесно да използваме security вместо сигурност, cloud вместо облак. Всички ние го правиме, за което някой път съжаляваме, някой път не, но в повечето случаи се разбираме за какво става дума. Но понякога е хубаво да разбираме, че има тези думи ги има и на български и е хубаво да използваме и българските думи. Отново се извинявам на моите учителки по български, но ще използвам някой път security, някой път cloud. И така. Google Cloud и security. Окей, ще се започваме първо с Google. Какво е Google? Google е вече е специален. Вече от известно време, вече не знам от колко време, може да го проверим в интернет. В Google можем да го проверим. 20 години. Вече е специален термин, който означава търсене в интернет. Така, тук може би е хубаво да ви питам кой е използва Android. Може би гора от ръце. iOS. С Gmail. Кой няма Gmail акаунт? Значи всички сме там. В смисъл, това е Google. Google матрицата. Да, и всички тези Nokia фенове, които забравиха да си вдигнат ръцете, те вече са Google. Така, Google от известно време, от няколко години, три, вече се казва ABC, X, Y, Z, т.е. алфабет. Всичко започва с нас и свършва с нас. Това е посланието, което казва Google. Alphabet Corporation и Google е един от проектите на тази корпорация. Google, тук е интересното е, може би да кажем, за модела Google, който използва и стартира. Това е с минималистичен по-скоро дизайн, в който е ориентирано върху това, което търсим, върху информацията, която искаме да получим, а не върху останалите неща, като социализиране, портали или така нататък. И всъщност Google се изстреля за около 10 години до най-добре посещаваните сайтове от 10-то място на първо или първата тройка. Съответно Yahoo като портал, който беше много, много посещаван, загуби от това нещо. И така нататък. Сега социалната роля, социалните сайтове са Facebook, Twitter, Instagram. Съжалявам, аз не ползвам Facebook много. Така че ако се сещате за някой друг по-интересен... благодаря. Така, продължаваме напред. Google Cloud. Google Cloud, може би тук е интересното е да кажем какво е Cloud. Cloud е споделено използване на ресурси в
така наречени дейта центрове или виртуални дейта центрове, може да се каже. Дейта центрове, може би някой е виждал. Кой е виждал дейта център? Наживо. В моите ученически години дейта център имаше в едно от предприятията в нашия град. Имаше една огромна машина, която там се изчисляваха ТРЗ, труд и работни заплати. И всъщност се изчисляваха труд и работни заплати на всички предприятия в нашия град. Това е аналогията. В момента вече съответно има други парадигми, защото вече технологиите са на съвсем друго ниво. Google Cloud. Google Cloud са няколко неща. Най-известното, което е на второ място, е така нареченото G Suite, което ние използваме почти всеки дневно. Това са Gmail, Docs, Drive, Presentation и всякакви други програми, които Google ни помага, така наречените офис програми. Другото нещо, което е всъщност платформата, в която се изпълняват или живеят тези неща, се казва Google Cloud платформа. Там се намира ресурсите за Cloud Computing, за съхранение, бази данни, анализ, Machine Learning, интересните неща, Identity Security и съответно мрежови услуги. Това е Google Cloud платформата. G Suite също живее там. Така че Google използва дейта центровете или Google Cloud, съответно за да предоставя услугите както на G Suite, така наречените Collaboration или Productivity Tools, така и за използване от нас като възможности там да си пуснем нашите апликации, съответно нашите мрежи, нашия дейта, виртуален дейта център. Сега интересното тук да ви кажа за Google Cloud платформата като сервиси. Това е една еволюция. On-premises. Стандартната дефиниция е ние си построяваме една сграда, купуваме си мрежовите устройства, купуваме си дисковете, сървъри, построяваме си виртуализацията, ние си инсталираме операционните системи, ставаме си тима, който ще се грижи за това нещо, ние си правим апликациите. Това е стандартният начин до преди известно време. Това, което ни помагат всичките тези Google Cloud платформи as a service, ако можем спокойно да махнем Google отпред и всичките други Cloud платформи as a service предоставят същите неща, както Google. Това също е валидно за Amazon, за Azure, Alibaba, IBM и още няколко, да кажем, малки играчи на този пазар от клауд платформи. Еволюцията е колкото по-малко неща се занимаваме като поддръжка, повече услуги да се предоставят от нашия провайдър. Това води до две неща. Едното е обвързане със съответния провайдър, и съответно по-бързото, как да кажа, внедряване на нашия продукт. Така че трябва да направим, как да кажа, равносметка, трябва да направим преценка дали искаме да се обвържеме с конкретния клауд провайдър или да бъдем по-независими и съответно да предоставим някаква абстракция. Това оставям на вас. Всичко зависи от конкретния случай, конкретния проект, конкретното приложение. Например, ако е стартъп и ние искаме веднага да се случи, искаме за нова година да пуснем нашата готина апликация,
съответно Google предоставя всичките тия неща, които ние искаме да ги направим в рамките на известно време. Може, бихме могли да се справиме да предоставим това за черния петък, другата седмица или тая седмица. Кога черния петък? 20 някакви начи. За черния петък бихме могли да го пуснем, после за Коледа или за Нова година. Но ако искаме нещо дългосрочно и искаме други цели имаме, тогава би могло да се замислиме дали трябва да се обвързваме точно с Google Cloud или с Amazon или с Azure. Окей, това е Google Cloud платформата. Това са тези неща, които говорихме преди малко. Computing, Storage, съхранение, бази данни. Това са нещата, които ни предоставя Google Cloud платформата. Тук важното е да се каже и да знаете, че в повечето случаи Google Cloud има по няколко решения на един и същи проблем. Например, бази данни. Бази данни има няколко типове бази данни, релационни и нерелационни. От релационните има два типа, може да използвате MySQL, така наречения Cloud SQL, или може да използвате едно нещо, което го няма споменато тук, казва се Cloud Spanner, което също е релационна база данни. Тоест, в зависимост от обема, от приложението, може да използвате едно или друго. В повечето случаи има по две или повече решения на един проблем и това е, може би не е случайно. Просто Google има страшно много неща, които предлага и затова, как да кажа, ние може да се възползваме, зависимо от нашия конкретен случай. Другото нещо, което трябва да знаем, когато правиме Google Cloud платформ или използваме Google Cloud, е, че има едно нещо, което се казва Always Free Tier, т.е. винаги безплатно. Например, ако използваме Cloud Big Table като storage, в определен обем това нещо ще ни бъде безплатно. Съответно, в зависимост от нашето приложение или система, или нашия случай, това може да не ни е достатъчно. Например, 10 гигабайта данни да не ни са достатъчни, но винаги е хубаво да го знаем, че този така наречен tier, Always Free Tier, може да се възползваме. В случая Cloud Data Store е нерелационна база данни. Ако искаме да използваме релационна база данни, тогава си струва да се замислиме за SQL, Postgres или нещо друго. Compute, да кажа няколко думи за тези отделни topics. Compute е, най-общо казано, това е, да пуснем някаква виртуална машина или да пуснем някаква апликация или да пуснем така наречените контейнери. Като тук реда е, може да се каже без контейнер регистри, реда е от инфраструктур, т.е. от колкото се може повече контрол да имаме към колкото се ме повече по-малко контрол. Например, Cloud Functions, това е код, който ние пишеме на JavaScript или на Java, който е function as a service. Тоест, ние не се занимаваме с нищо друго, освен да напишем, това е нашия код. Докато при Compute Engine ние трябва да си създадем виртуална машина, трябва да си кажем от кой име, че дали ще бъде Linux, какъв Linux и така нататък. Networking да спомена. Cloud Virtual Network. Аналогията с дейта центровете е, че и нашата инфраструктура, като във всички компании, винаги имаме нещо, което е обособено. Не всеки има достъп до тези ресурси. Например, стандартния случай е, имаме фронтенд, който са веб апликации, които са достъпни за целия свят, но имаме и бази данни, които са достъпни само за нас. Това се казва DMZ. В случая Google и всички останали казват, това е Cloud Virtual Network, т.е. вие си обособявате, аз
последствие ще ви покажа за какво става дума, може би ще стане по-ясно. Това е нещо, което е ограничено за достъп само в клауда. Вие си правите същите мрежи, каквито бихте направили във вашия действителен център, така че съвсем спокойно може да направите някаква класификация или ограничение на използването на мрежата, както във вашия дейта център, така и в Google Cloud. Big Data, Machine Learning, това са модерни думи. Как да кажа? Хубаво да използваме модерни думи в нашите презентации. Big Data и Machine Learning са много такава гореща тема. Хубаво е да знаем, че Google Cloud има доста неща за Big Data и Machine Learning. То оставаше и да няма. Просто само ще ги спомена. Не е целта да се фокусираме върху тези неща. Бих могъл да ви разкажа за... може би за геномикс, но продължаваме напред. Не дейте заспивате. Тука ли сте? Темата... Cloud Security е малко, как да кажа, по-осна, монотонна. Предния път, когато слушах нещо такова, беше доста изпъстрено с разни термини. Тази няма да бъде изключение, ще има интересни термини, които може би сте чували за първи път, които аз чувам за първи път, но поне се опитах да ги прочета в интернет какво представляват. Няколко неща за самото security като принципи, какво представлява. Identity, control, т.е. роли и авторизации, data protection encryption, т.е. в покой, това означава дисковото пространство, файловата система, базите данни. Интранзит означава, когато данните се трансферират по мрежата. Това е много важно, тъй като ние трябва да имаме, как да кажа, да отдаваме внимание на тези неща. Тоест, данните не са важни само когато са криптирани на нашия диск, но те са важни и са достъпни за всеки, ако ние ги трансферираме по мрежата, по незащитена линия, например HTTP или някакъв plain text. Google предоставя вътрешна инфраструктура, която е доста секюрната, т.е. сигурна, и ние вътре самата инфраструктура също можем да използваме HTTPS, т.е. защитена линия. И самата инфраструктура като физическо местоположение, дейта центрове, хора, които се занимават с тази инфраструктура. Това е много важно да се спомене, тъй като в нашите компании, за да имаме достъп до някое нещо, ние можем да имаме работа от вкъщи, VPN, може да имаме достъп до него, но всъщност е много важно е да бъде защитено самото место физически. Например, сървърите са в специално помещение, там има достъп само Гандалф, който го няма тук, а всички, които са от EPAM, знаят за кой става дума, Тома. Тоест, хора, които имат, които знаят, как да кажа, знаят какво да правят с тия сървъри. Има контрол върху тях, само те са. Така. Google Cloud Security Topics. Тук ще спомена няколко думи за самата инфраструктура, за това са различни теми, които са за Google Cloud, като дейта центрове, мрежа, самите данни, които са в клауда, за това да знаем кои сме, какво можем да правиме, за апликациите, които правиме. И много важната тема – Security Monitoring Operations, т.е.
тук ще има едни интересни термини, които са свързани с това да знаем какво се случва с нашите апликации, с нашите данни, кой кога го е направил. Затова всичко Google ни предоставя както процеси, така и специализирани инструменти, тулове, апликации. И това всичкото нещо е интегрирано в Google Cloud. Ако махнем Google и кажем Cloud, всички останали провайдери предоставят същите неща. Дали ще се казват Infrastructure или ще се казват нещо друго, дали ще се казва Cloud Identity, Identity and Access Management. Всички предоставят абсолютно същите инструменти, абсолютно същите теми са валидни и за тях, така че това е валидно за абсолютно всички клауд провайдери. Както е валидно и за нас, ако искаме да направим вътрешен клауд. Много фирми използват такива вътрешни клаудове, които не са достъпни от отвънка. EPAM има такъв. Други фирми също имат. Така че ако вие решите да направите вътрешен клауд, в някои случаи това е може да се изплати, зависимост от контекста, от конкретния случай. Но трябва да имате в предвид същите тези неща, когато правите този клауд при вас, т.е. да внимавате за инфраструктурата, да внимавате за мрежите, за данните. Всичките тези неща вие трябва да ги вземете в предвид. Съответно, има сертификати, които се взимат. Трябва да... Това много често е свързано с обработката на данни на чужди хора, на други хора. Сега е особено модерно GDPR. Така че просто трябва да внимавате. Така. Това не е Челябинск. Мисля, че е някакъв дейта център на Google. Но не е толкова хардкор. Сега се сетих, Митя, за шегата. Хакерите в Челябинск всъщност хакват НАСА само с джобен калкулатор. Така че внимавайте за хората от Челябинск. Мия, здравей. И извинявай. Така. Data Center. Infrastructure Security. Всъщност нищо специално. Просто трябва да внимавате за достъп. Тук има, виждате, разни климатици. Нещата не са достъпни и за всеки. И тук това, което е важно да се спомене, е, че Google отделя страшно голямо внимание върху това да бъде сигурен, да бъде секюрнат. Окей. Всичките презентации, които Google Cloud и всичките продукти, всичките неща, които Google прави, всичките започват с това нещо. Ние имаме предвид първо сигурността и след това всичко останало. Тоест, те казват така, нашата основа е сигурността, ние се грижиме върху това данните да са на сигурно място, да са енкрипнати, хората, които работят с това, имат достъп само до тези неща, които има в работата. Ние имаме специален тим или хора, които се грижат само за това. Те имат достъп, физически имат достъп само до тези неща, които им са в текущата работа. Това са неща, които и ние трябва да се замисляме. Тоест, когато правиме нещо, което е сигурно, което и... Значи трябва да се замислим още от самото начало, а не в последствие. Тоест, ролите, достъпа, който самите потребители имат, трябва да бъде просто да бъде помислено от самото начало, не в последствие да кажем, о, добре, сега ще го направим. И винаги се случват разни проблеми.
Си погледна тем. А! Ние нямам интернет, но тук щях да пусна един линк и да потърсиме какво е Google Cloud Security в самия Google. Може би нямаше да ни излъжат. Линкът е доста интересен. Казва се cloud.google.com/security. Лесно е за запомнене. И вътре са изборени цялата програма, която Google предоставя. Това са тези неща, върху които говорех преди малко, за интернет комуникацията, за хората, които се идентифицират, за данните, които са инкрипнати и са сторнати, запазени. Няколко думи за Network Security. Картинката е малка, но всъщност е доста глобална. Като се замислите, това е целият свят. Това са линиите, които Google има като собствени линии. Представете си, целият свят е един дейта център на Google. Има повече от 6 региона. Това е, мисля, че е стара картинка. Повече от 6 региона, 18 зони. Това означава повече от 18 дейта центъра. 100 точки на присъствие. Това означава, тези точки на присъствие са специални, да кажем, не точно дейта центрове, ами специални услуги, които Google, чрез тях имате достъп до скоростта на вътрешната скорост на Google. Това са едни оптични кабели, които са от през океана, през океаните и моретата. Т.е. всичкото това нещо е Google. Представете си Европа, Америка, Азия, Русия не толкова. Там има Яндекс. Китай също е не е в картата, но там наблизо има. Това е целият свят. И всъщност целият свят е една Google мрежа. Една Google мрежа. Интересните неща. Virtual Private Cloud. Всъщност ние, когато тръгнем да правим някаква апликация или някаква система, всъщност изграждаме нещо, което е Virtual Private Cloud, т.е. можем да се възползваме и да направим нещо, което е виртуално, което е само за нас и е съответно в клауда, никой друг няма достъп до него. Тук се използват различни инструменти, като VPN достъп до този Virtual Cloud, т.е. тези ресурси, които са в този така наречен Private Cloud, може да не са достъпни за интернет или за външната публика, те са да бъдат достъпни само за нас. Другото интересно е Cloud Load Balancing. После ще ви покажа една картинка, която може би ще ви стане по-интересно. И Encryption in Transit, което си говорихме, че винаги данните и една интересна дума, терминацията на конекшените са SSL или HTTPS, което предоставя Google. Терминация означава свързаност. Тоест, Google предоставя един глобален firewall, един глобален load balancing, до който ние имаме достъп. Те са няколко IP-та и всъщност връзката до тях е secure, т.е. секюрната, и оттам нататък вътре в клауда също можем да кажем, че ние можем да направим да е secure. Ето ви един Virtual Private Cloud. Това е от сам, което пише LAN 1. Това е нашата мрежа в момента в офиса. През глобалното IP на нашия доставчик или нашия интернет до глобалното IP на Google. 5566 не е истинското нещо, но това не ни интересува дори в момента. Това е важно за нашата
за нашия network team или DevOps или администратори, за тях е важно. За нас е важно регионите, които са вътре в клауда и ресурсите, които се предоставят, тъй като това, което е по средата между Customer Gateway и VPN Gateway, за нас не е интересно като, като как да кажа, то е виртуално. И в крайна сметка нашите ресурси от мрежата стават достъпни за ресурсите от клауда, както и обратното. Например, бихме могли това, което Митята направи, това да бъде направено през VPN Gateway и да не бъде достъпно за всеки друг, освен за само за нашия офис или само за нашата компания. Това е, това е Virtual Private Cloud. Load Balancing. Load Balancing, представете си Google. Google, всъщност, мрежата е софтуер. Представете си го така. За нас Google мрежата е софтуер. И те казват така. Не си представите някакво специално устройство, което вие се свързвате. Всъщност, това, което е Google Load Balancing, HTTPS, ние имаме достъп до нещо, което е софтуер, който предоставя мрежови услуги, но също се софтуер. Тези юзери, потребители в различни региони на света, всъщност отиват на едно и също место. Юзерите от Сан-Франциско отиват до Google, глобалния Google Load Balancing. И оттам нататък тези региони, които преди малко ги гледахме на картата, самия Google Load Balancing казват, можем да кажем така, защо нашата връзка от Сан-Франциско да ходи до Европа, при положение, че Google Load Balancing може да използва тези ресурси на US Central и съответно да спестиме първо малко време, което е особено важно, трафик, и най-важното е, че хората ще имат много по-бърз достъп. По същия начин хората от Сингапур няма да ходят до тези от Европа или от Америка, а ще отидат съответно до Азия. Но това, което виждате отпреде, Google Load Balancing, това е всъщност един софтуер. Съответно, зад него има специални устройства, които Google е направил, специални мрежови рутери, фаерволи и така нататък, но в крайна сметка за нас това е един софтуер. Data Security. В крайна сметка тия всичките данни, те вървят по мрежата и в един момент те трябва някакси да се запишат. Като записването се случва на порции. Тези порции са криптирани с два вида ключове. Едните ключове са специални и се записват близо до данните, другите ключове са нашите ключове, които ние можем да използваме като потребители, и те са записани или при нас, или ние можем да кажем: Google, вие сте много сигурни, на вас ви вярваме, тези ключове ще използваме вашата услуга, която се казва Key Management Service, в която тези ключове, които ние записваме при нас, ще бъдат всъщност при Google. С това постигаме по-голямо бързодействие, използваме инфраструктурата на Google, но съответно се обвързваме с Google, така че можем да преценим дали ще ги използваме, дали ще ги стораме при нас или ще ги стораме в Google. Съответно, можем да избереме и начина, по който тези данни се криптират, т.е. се инкриптват. Можем да кажем така: Google, ние ти вярваме, ще използваме твоите ключове, използвай твоите ключове, оттам нататък Google се грижи да сменя ключовете на известно време, като ключове имам предвид public-private key инфраструктура, или виж, Google, нашите данни са много важни, ние ще ти предоставим ключовете, които ще бъдат при нас,
ти ще ги използваш тия ключове и Google казва така, добре, аз ще ги пазя само в паметта, защото все пак трябва да ги използвам, но ако нещо се случи с данните, в смисъл, вие си, нещо се случи с ключовете, тогава вие, вашите данни ще бъдат неизползваеми. Ние си поемаме отговорностите. Тук трябва да направим преценка ние да менажираме всичко или Google да менажира всичко. Това е наша преценка. Ние преценяваме зависимост от ситуацията дали да се доверим на Google или съответно да се доверим на нас, но трябва да знаем какво ще се случи, ако се случи с нещо нашите ключове или съответно ако Google си загуби неговите ключове, не знам какво ще се случи. Такъв случай до сега няма. Има други случаи на security пробиви, но такива случаи за сега няма. Малко бързо към следващата тема, която е Cloud Identity Access Management. Тук интересните неща са следните. Винаги има потребители. Винаги има някакви ресурси, които тия потребители трябва да достъпят. А това, което предоставя Google, така наречена, да използваме една интересна дума парадигма, а се казва role-based access, в което ние дефинираме роли и тези роли са включени някакви права и съответно ние раздаваме не конкретните права, ами съвкупността от роли. И в този случай за нас е много по-лесно управлението на потребителите, като в случая става въпрос зависимост от мащаба, от няколко потребителя или един потребител, ако ние си правиме Google Cloud платформа, до десетки хиляди потребители, като тук Google предоставя услуга с интегриране с вътрешни системи LDAP и други допълнителни директорийни услуги, които ние използваме, за да стане по-лесно използването на тези Identity Access Management в клауда. Като другото нещо, което е много важно, е, че Google Cloud платформата използва потребителите като вече са дефинирани. Какво имам предвид? В Google Cloud платформата не се дефинират потребители, не се създават потребители. В Google Cloud платформата се използват тези потребители, които вече са създадени някъде другаде. Обикновено това е така наречените G Suite, или това, което сме създали като Gmail. А в Google Cloud платформата казваме тези потребители имат тези права, тези роли, могат да имат достъп до тези ресурси. Тук важното, което трябва да се спомене за мен е, че трябва да така да менажираме ролите и правата е да ги раздаваме на най-ниското ниво. Например, тъй като Google предоставя така наречените иерархии от проекти и съответно групи от проекти и права, да не ги раздаваме на самия проект, да не кажем самия проект има права за писане върху тези неща, а колкото се може по-конкретно и по-ниско в иерархията. Например, групата, която се грижи за администрирането на базите или достъпа до Data Storage, те да имат права за писане. А всички останали, които имат нужда да бъдат, как да кажа, да имат права, да имат съответните права. Някой дори няма да имат и нужда от тези права за достъп до тези бази данни, тогава изобщо не трябва да се дават. Така че трябва да се дават възможно най-ниско в иерархията. Application Security. Известно време APG е закупено от Google. В крайна сметка
какво е интересно да кажем тук? Това е ерата на... Вече сме в ерата на API. API времето, в което нашите услуги са достъпни чрез някакъв интерфейс. Този интерфейс, дали ще бъде REST, дали ще бъде някакъв друг, дали ще бъде HTTP, дали ще бъде нещо съвсем друго, предоставя достъп до нашите услуги. Това е полезно за както за нас, както за Google, самия Google, тъй като той предоставя неговите услуги също през REST и през API. Тук важните неща са тези хора, тези клиенти или къстъмъри или security обекти да имат достъп само до тези неща, до които ние сме им дали. Съответно, ние да направим монетаризация. Тоест, да кажем, ти използва тези неща 10 пъти, съответно това ще изтрува 5 цента, различни типове операции. Много важно да знаем кой как използва, това са аналитикс, т.е. как се използват тези, как тези API се използват. Това са в крайна сметка нашите потребители. Ние трябва да знаем те какво правят, как се случва, кое е натоварено и кое не. Мониторинг и operations, както ви обещах, тук е няколко интересни термина. DLP, DCAP, HSM, IPS, IDS, MDM. Ако някой ги е чувал тези неща и знае, DLP и DCAP, само да си го... Data Loss Prevention. Нещата в Google, когато става въпрос за, например, за изтриване, не се случват веднага. Те се маркират за изтриване и минава един сервис, който или услуга, която мина, след известно време ги изтрива физически. Може би сте забелязали от известно време, когато изпращате поща в Gmail, отдолу седи един надпис и казва Undo. Send mail, but undo. Значи вие може да го изпратите, но кажете undo. По същия начин, когато нещо изтриеме, има undo и може да реагираме в рамки. Това е полезно за нас като потребители, но де-факто е полезно като нас да знаем, че може да има някакво отлагане. Ние можем да го конфигурираме това, да има и да няма и така нататък. Encryption и tokenization. Това е начинът по който Google сторва данните. Те са разпределени на блокове. Важното е да знаем, че има ключове. Тези ключове са близко до данните и глобално при нас или при Google. И едно интересно нещо, което се казва HSM, т.е. Hardware Security Module. Какво е интересното тук? Всичките устройства, които Google използва в техните дейта центрове, мрежови или сървъри, имат такива хардуерни устройства, които Google знае, че това е нещо, е част от инфраструктурата на Google. Това устройство е сигурно, то не се е случило, не е нещо външно, което е някакъв риск за самия Google. И всичките тези устройства, които са в мрежата на Google, имат такива Hardware Security Module. Това са обикновено някакви чипове, които Google разпознава и казва, окей, тук не се е променила, не ни се е променила операционната система, някой не е написал някакви допълнителни неща, като митята, примерно, е добавил някакъв шейдър или нещо друго в виртуалната машина, на имиджа на виртуалната машина. Тоест, Google поддържа сигурност, както на данните, така и на устройствата, които са вътре в дейта центровете. Това, което говорих преди малко за load balancing-а и софтуера, всъщност
тези Infrastructure Security, Denial of Service, Firewall, Intrusion Detection, всичките тези неща са всъщност един софтуер или слой, който е достъпен за нас, който Google ни го предоставя и ние се възползваме от това нещо. В противния случай ние всичките тези Firewall, Denial of Service, Protection и Security, ние трябва да се погрижим да го направим за нас, за да можем да предоставим адекватни услуги на нашите потребители. MDM и EAM, другите неща сме ги чували, но MDM и EAM, това са Mobile Device Management и Application Management, се отнася за големи корпорации, които искат да имат достъп върху устройствата, които предоставят на техните служители и съответно софтуера, който е върху техните служители. Аз не бих, ако съм някоя финансова корпорация, не бих искал моите служители да използват някакъв софтуер, който не е проверен от нас. Съответно, всичките или телефон, или лаптоп, съответно, тези MDM и AMM се грижат за това нещо, което това нещо го предоставя Google като услуга. И тук отстрани е GSUIT, е съответно дефиницията на тези потребители. Много важно нещо и приключвам. Всъщност, Google Cloud Security, това е споделена отговорност. Не е отговорност само на Google, не е само на нас, тъй като ние използваме услугите на Google, но използвайки тези услуги, ние трябва да знаем и нашите отговорности. Ние също имаме отговорности. Тоест, ние трябва да се погрижиме да си конфигурираме мрежата по сигурен начин. Нашите апликации и операционни системи също да са написани по този начин. Сигурно нашите сервиси или услуги, които предоставяме, също да бъдат направени по сигурен начин. Identity и Access Management също имаме отговорност върху това нещо. Google има отговорност тези неща да се случат в сигурен environment, всичко да бъде защитено като мрежа, като дейта центрове и така нататък, но отговорността е споделена. Същото важи, ако махнем отпред Google, същото важи за всички останали клауд провайдери, не само за Google. Така че, когато правим нещо, което е в клауд, трябва да знаем, че отговорността е не само на клауд провайдера, но и наша. Ние трябва да вземем всички сигурни мерки, това да се случи по един сигурен начин. Да няма, как да кажа, да не мислиме, че използвайки клауд, всичко е сигурно и така нататък. Да, Google предоставя тези неща, но начинът, по който го използваме, ние също трябва да внимаваме. Това ще го пропусна. Първото. Cloud Security Example. Преди малко говорихме за Virtual Private Cloud. Ето един регион, една зона с една мрежа, в която това е особено популярно. Преди време се казваше DMZ, Delimitered, т.е. зона, която е достъпна само отвънка. В момента се казва Bastion. Bastion е услуга, която е достъпна от извън Google Cloud. Ние имаме достъп до нея, като този Kubernetes клъстър е достъпен само от контекста на Google. Ние нямаме директен достъп до този Kubernetes клъстър и съответно примерът, който щях да ви покажа, беше създаване на този клъстър, създаване на този Bastion Host и как от нашата мрежа имаме достъп само до Bastion Host, но не и до Kubernetes клъстъра. Това е една стандартна процедура.
Преди малко в Virtual Private Cloud мисля, че показахме веб слоя, който има достъп само до бази данни. Ние от интернет или от външната среда имаме достъп само до веб слоя. Това е нещо стандартно и Google го прави, като му казва, сега се казва Бастион, преди се казваше DMZ. Това е нещо стандартно, просто го имаме в предвид. Questions and answers.